Мои стихове споделям с вас в този ранен час. Защо ли на народа мой не му пука? Защо лекаря е така на слука? Защо децата си продава, гони вън и оглупява? Зомбиран с клетви магии от турци, роми, чужди стихии. Няма съд, закони за нашите персони. Няма и затвор. Има само мор и убия тежка за български род. Сам избрал хомот.